За своя проект ученикът на природо-математическата гимназия Светослав Георгиев получи специална награда от Стоян Велев от ЦАП Лабс България, център за разработка на софтуер и един от лидерите в прилагането на лин философия и гъвкави методологии при създаването на софтуер в България. Специален сертификат и награда за проекта му беше връчена и от доцент професор Златогор Минчев от Института по информационни и комуникационни технологии към Българската академия на науките и ръководител секция информационни технологии в сигурността. Той е директор на съвместния център за обучение, симулации и анализ към секция информационни технологии в сигурността. Светослав Георгиев е поканен да представи своя проект и на международната конференция COMS-SysTech, в която участват отново членове на европейските тематични мрежи, инициирани и координирани от Русенския университет. Ръководител на Светослав е Валентина Стоименова, учител по информационни технологии в природо-математическата гимназия, професор Емануил Иванов, град Кюстендил.